Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Христо Пацев е изпратил един интересен въпрос относно оценката на Себастиан Фетел и Льюис Хамилтън, кои са силните им и слабите страни. Според него Фетел е направил един силен сезон, имайки преди, че колата беше по-слаба в голяма част от сезона и в крайна сметка направи добри изпреварвания срещу Ботас в Испания, в състезанието в Канада, Мексико и така нататък. Мисля, че това са двама пилоти на изключително високо ниво. За мен в 2017 година Льюис Хамилтън беше в най-добрата форма, в която сме го виждали, откакто изобщо се състезава в Формула 1. Просто всички онези дребни слабости, които по един или по друг начин го спъваха в някои от предходните шампионати, сякаш бяха изчезнали. В същото време Фетел направи един отличен сезон, но според мен, наистина, въпреки тези прекрасни изяви, които имаше, това не беше най-брилянтния сезон и за Фетел. Значи, от гледна точка на някои грешки, които допусна, аз не съм 100% съгласен с твърденията, че той бил 100% виновен за инцидента, примерно в Сингапур или за инцидента в Баку. Но все пак не мисля, че той успя да оползотвори на 100% всеки шанс, който имаше пред себе си, по начин, по който го направи Льюис. И има още потенциал, който не сме видели. Нека да видим, разбира се, дали това ще се случи през следващата година и през последващата. Но за момента, през 2017 година, мисля, че Хамилтън бе по-силният от двамата. В психологично отношение дори от лятната пауза, някак си печелейки повече състезания и с тези проблеми, които пък допълнително спъваха Ферари, увереността на Льюис, че нещата се развиват в негова посока, му даде още допълнителна скорост, буквално във всяка една обиколка, в тези квалификации, в които силите бяха толкова изравнени. Това също има огромно значение. В същото време си мисля, че това, което стана с Ферари, в немалка степен увреди и представянето на Себастиан. Въпреки всичко, победата, примерно, която се случи в Бразилия, си мисля, че отново им даде увереността, от която се нуждаят. И сега е много важно Ферари и Себастиан да намерят верния път за 2018 година. Просто представянето и на двамата беше на изключително ниво, но все пак си мислят специално за тази година, че една идея по-силен беше Льюис. Така мисля да отговоря на този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.